Здравейте! Минаха около 8 месеца, както за последен път качих видео, ако не се лъжа. Отново съм в Френска Гвиана. Станаха доста неща. Записах се да следвам екология в Пловдивския университет и на преклонна възраст екология за неспециалисти, магистърска програма, като второ висше. И на преклонната ми възраст минах първата година, 2 семестъра и 2 сесии с почти напълно отличен успех. И сега остава 1 година, вече самата магистърска степен да взема. До сега беше да настигна бакалаврите биолози, обща биология. Различни интересни неща учих. Молекулярна биология, клетъчна биология, биохимия, микробиология. Изключително интересно. Ембриология, хистология, анатомия, физиология. Какво ще пропусна? Зоология, ботаника, екология. Въобще основните биологически дисциплини. Идеята е за 1 година да се настигне всичко и да се изравни бакалавърската степен по обща биология и да се продължи с магистратура. Сега това беше много полезно. Както каза един мой познат, няма значение възрастта. Ученето е лицева опора за мозък. Дори да не плануваш да се занимаваш професионално с каквото си учил, но в моя случай след доста години, след живот в тропиците, известно количество години в Амазония, но като строител, шофьор, счетоводител и какво ли не още, най-накрая ще работя като биолог. За момента е по-скоро хоби, не е работа, но имам тук няколко проектчета, с които ще се заема и които са изключително интересни. И които някои хора ги правят като професия. Сега първото нещо, тъй като ще започна редовно да правя видеота, общо взето съм свободен следващите няколко месеца. Първото нещо, за което искам да кажа няколко думи, е молекулярната биология. Така, само един момент, ще прекъснем. Виждаме една птица, която прелита. Това е голям жълтоглав лешоят. Доста интересен. Помислих, че е кралски, който прилича на кондор с шарната глава, но не е. Така. Значи, първото нещо, за което искам да говоря, е молекулярната биология. Открих молекулярната биология. Аз, разбира се, от обща култура имах някаква идея за какво става на въпрос. Горе-долу там формули, структури, кое как се придвижва, но друго е в детайли и точно какво става и защо и на къде и така нататък. И сега първото ми впечатление от задълбаването ми в молекулярната биология е, че това е магия. Значи, магията, като достатъчно напредналата наука, както знаем, е неразличим от магията и това е едно от тези неща, една от тези дисциплини, която достатъчно като е напреднала и се задълбаем в нея, всъщност виждаме, че е някаква магия. Това са проектите на живота. И освен, че е интересно, наистина, живата материя как функционира, основата на тази наука, освен, че е интересно и много важно. Сега тук гледаме примерно наоколо храсти. Изглеждат някакви си прости хръсталаци, но
тук ако заградим, например, 1 декар от тази гора, има повече видове растения, отколкото в цяла Европа. И вероятно и повече видове насекоми. И като се отида на някоя по-неизследвана, както е около 99% от Гвиана, абсолютно неизследвана територия, и започнете да ровите всевъзможни дребни животинки, различни членестоноги, всякакви други безгръбначни, вероятността нещо да откриете, по-скоро каквото и да откриете, вероятността да е непознато за науката е по-голямо, отколкото да е познато. И трудното е, че много често тук, вече това го коментираме много пъти с местните ентомолози и други биолози, много пъти открива се нещо и това е за пръв и последен път. Така и така е било рядко, намерено едно и вероятно, тъй като скоростта на изчезване е огромна на видовете, и следващия път, когато хората се опитат да го намерят, вече няма да съществува. Сега работата на зоолозите е да изучават, да описват различните видове животни, но се получава така с тези редки видове, че и да го съберем и да го изучим, ние имаме морфология, знаем вече. Така, тук някъде има територия на ягуар всъщност, и като се чуе някакъв шум и нещо такова, аз въпреки че говоря сравнително тихо, гората е сравнително шумна, има вероятност да изненадам някой такъв звяр. И много удобно, че държа камерката и може да го видим. Ягуарите не са агресивни по принцип към хората и не е голям проблем. По-скоро е голям късмет да видим един така на пътя. Вече ми се е случвало 2 пъти. Да. Докъде стигнах? И зоолозите откриваме, аз като бъдеш зоолог също така, описваме, да знаем знаеме как изглежда. Имаме един екземпляр понякога и сме видяли какво яде, къде живее, някакви други подробности, но имаме в крайна сметка една куха черупка. Една картина, снимка на миналото, което е изчезнало завинаги. И сега идва молекулярната биология. Тя ни предлага един инструмент наистина да запазим информацията за този вид. Проекта на живота, плановете на живота. Това е секвенирането на ДНК-то. Когато секвенираме един организъм, ние дори в момента да нямаме технологията да го възстановим, по принцип може да възстановим нещо, ако има някой близкородствен жив вид и ако имаме пълната информация с много труд, усилия и средства, можем. Но важното е, че се знае тази информация, когато напредне технологията. Не знам дали се видя на камерата. Една много голяма пеперуда морфо. Тук се шматкаше в листата. И когато имаме плановете, един ден технологията ще е достатъчно напреднала, за да може да реконструираме този изчезнал вид, или дори да не го реконструираме, да моделираме, след като знаем как е изграден, как е проектиран, в кавички, може да се създадат някакви начини, по които да моделираме как е изглеждал, какво е правил. Ето, крещящите пии почват да подгряват за следобедния ход. И сега, разбира се, просто едно секвениране
Достатъчно е, но почти. Има някои други неща, епигенетични, но доколкото разучих и доколкото разбирам, 98-99% от информацията я имаме закодирана в ДНК-то, ядреното и митохондриалното. И когато успеем да разчетем и съхранираме един вид, ние по същество сме го запазили от изчезване. Когато има подходящи условия един ден, когато започнат да се опазват някакви такива територии, защото тези примерно тук се изсичат. Това е земеделска земя, в която също живеят много ендемични видове. И един ден може да го върнем вида. Или дори да не го върнем. Дори да не го моделираме. Компютърно не е изчезнал в небитието. Останало е нещо след него, което не е малко. Сега, тук точката. Всички, които идват в Амазония, едно от изненадващите неща е, и с които ги посрещаме, добре дошли в зелената пустиня. Джунглите на Амазония. Изглежда много пусто. Всъщност хич не е лесно да срещнете едрогръбначно животно, с изключение на птици. Птици има доста, но змии, различни други влечуги, земноводни, бозайници всъщност са може би по-трудни за срещане, отколкото дори в Европа. И тук трябва да обясна, разнообразие и изобилие са две съвсем различни неща. Тук има чудовищно просто разнообразие, но няма изобилие. Докато на други места, например в Европа, понякога имаме голямо изобилие, но нямаме разнообразие. Да кажем, на една такава разходка в рамките на 2 часа, тук мога да снимам 50-100 вида птици. Но от всяка тях ще имат по 1-2. И реално за 2 часа взиране, снимане, слушане, ще съм успял в най-добрия случай 200 птици. Индивидуални да видя. Докато тръгнем в Европа, дори в град, за 2 часа ще видим хиляди и хиляди птици, но те ще са от 5-10 вида. Гълъб, врабче, лястовица, врана, там и още няколко по-чести. Ние имаме изобилие, сравнително прилично в Европа, но нямаме разнообразие. Както една гора. Ние може да имаме много дървета, но тези дървета често пъти са почти монокултура от малко на брой видове. Докато тук ходиш и повечето от тия дървета са и нов вид. Стотици видове. Както с Дилян веднъж обсъждахме. Разказах му тук за един местен ботаник по една такава пътека близо до тях. От 30 години прави почти всеки ден разходка и почти всеки ден открива нов вид. Просто представете за какво става въпрос. И така, трябва да, според мен, да подкласиме бъдещите биолози, зоолози, еколози. Не просто да гледат и да описват, ами и да запазват генетичен материал от всичко новооткрито. Което не е някаква, кой знае каква страшна работа. Достатъчно е съвсем малко количество. Този гущът се казваше тегу. Златно тегу и бягаше от нещо. Може тук да има някоя по-голяма твар. Сега технологията не е още напреднала достатъчно, за да успеем да го направим много лесно с дребни видове насекоми, като псокоптери и други микроскопични насекоми. Трябва просто малко повече материал, но
Но това ще му дойде един ден реда. За сега има достатъчно по-големи, към които може да се насочим. Тук между другото тази разходка конкретно има харпия. Живее тук някъде и я виждат от време на време. Аз се опитвам да я открия, да я снимам и по възможност да разбера къде е гнездото. Та така, това е за изобилието, за разнообразието и за молекулярната биология. И защо е важна. И това горе-долу ще е първото ми видео. То ще е доста по-дълго от следващите, обичайните ми. Виждате ли папелите? Какви шарени има? Това са long wings, дългокрилките. Тук също има огромно количество видове, мимикриращи се едни други. И какво ли още не. Сега, в следващите месеци проектите, някои от тях са фаунистичното разнообразие на Петисо. Това е един язовир много грамаден, който в момента няма да го пресушават, обаче пък добиват за лятата дървесина и така разрушават местообитанията на много заселили се последните няколко десетилетия животни. И то много редки. Например, най-голямата популация на гигантска видове е там. Птици много редки. Въобще вече организирах едно първоначално пътуване и опознаване повече в дълбочина. По-нататък мисля да взема една лодка и да започна редовно да го изследвам. Това е единия проект. Ще има книги издадени. Но това ще говоря в бъдеще. Другия проект е поход двуседмичен в джунглата до едно село горе-долу в центъра на Гвиана. И проверка има ли път, няма ли, има ли златотърсачи, опасности, има ли, проходимо ли е въобще. Това е другия проект. Има и още проекти. Но в следващите видеота ще говоря за тях. До сега това в общи линии. Довиждане и до скоро.